Благодаря. Кой? Днес колко има? Искам България да върви в правилната посока. Коя е правилната посока? Правилната посока е Европейския съюз и еврото. Да се държиме по-към Русия. Сега, нещата са много ясни, един казваше. Много са ясни, обаче никой не иска да ги направи. Сега можем да вкарваме петрол от Америка, като Русия ни е на една крачка. По-добро политиката, по-добро за хората да може да стана много скъпо, да се развива производство, защото много запустя и да живее по-добре. Мисля, че всички българи знаят. Това е корупцията в България, това е съдебната власт. Оттам се започва абсолютно всичко. Ами само към по-добро. Да се накрая да излезем от това блато, което сме 30 колко години прехода, той не е свършил. То са едни и същи хора, олигарси, организирана престъпност, всичко работи в едно, да стоим в това положение, да взимат обществен ресурс и нищо не се променя. Просто да сме най-бедните и това е в Европейски съюз. Запечатка колегата. Елате при мен повече. Благодаря ви. Чакайте само да говорите. Добре, това може да Чакайте, звукове си много накрая.